Значи, здравейте, днеска ще говорим за кифлите, всъщност това не е втория клип за днеска, но карайте. Значи, кифлите за мене са някакви извънземни с много грим. Значи хубави са, нали има хубави. Обаче, да спрат да се държат като някакви... Като зис кифла ли бе, брат? Да. Мъжка кифла. Да спрат да се държат някакви, да я знам, президенти. Този грозен, този знам си къв, този гледай какви гащи носи, на този обувките му скъсани, знам си ко, накрая те... Скъсани ли са, а? Скъсани ли са? Махай ки. Не миришат. Не знам. Майтапи са не миришат. Пира ги всеки ден. Не всеки ден. Те изсъхват за 3 дена. Карай. И общо взето това е проблема на тях, защото постоянно критикуват маникюра да не се скъса, бре, ще са... Да не се скъса. Да не се щупи с маникюра, защото ще стане голям фал. Направо ще се щупи всичко. Да не ми се разтече грима, нам си ко, аз се спират малко. Да, те са много просто, защото как можеш да се разхождаш по центъра пред хиляди хора и да имаш 1 терабайт грим по лицето. Иди да копираш Сафрона. Не го копирам, човек. Терабайти от него, макар и. Не от него. Хубари. От Мишо е, давай. Чего, бе? Що? Много са прости, общо взето. Значи, както той каза, не знам защо, трябва да обикалят по центъра и да имат 1 тон грим по лицето и да се правят на някакви босове и да критикуват всички, да се мислят за по-добре, ама не са. С един... С 1 тон грим, сякаш са потапя лицето в брашно, човек, цялото в пудра, когато се изкъпят, ако не си оправят косата, а той някак да стане и все едно са си пъхнали главата от микроволновата за една минута да се направят пуканки. Като извикаш кифла да излезе навънка с тебе, първо ще ти каже чакай да се оправя. След половин час съм готова. Минава 3 часа, обаждаш се, ама оправям си косата. Познато нещо. Познато много. Не кажа ми кое ти умиш. То не е само едно. Всъщност за тази дете си мислиш, че е по-добре от тази дете аз си мисля. Защото аз знам за коя си мислиш. Карай. И аз знам за коя си мислиш. Ти не я познаваш. И аз не я познавам. И да, клипа беше това. Мъчим се колкото се може повече да говорим за това, за да стане по-голям клип. Да не е някакъв 1 минута. Малко не е тъпо, ама просто ви нито ни давате предизвикателства, нито ни задавате въпроси. Предизвикателства да дават, не може да снимаме предизвикателства сега. Скоро ще му, обаче поне ни задавате да имаме в предвид предизвикателства, когато почне пара да снимам, защото сега не можем. Въпроси и отговори, поредицата направихме само 2 клипа. Не знам, направите нещо по въпроса, направим нещо интересно, ние вече не знаем какво задавайте ни теми, за какво да говорим. Миналия клип беше за Пенка и Динко Блова. Сега и малко за нас, тук говорим за кифла, шоколад. Защото някакво правим и просто дойде на къла да говорим за кифли. И да, това е общо взето. Ако ви хареса клиповете, дайте палец нагоре, покажи единия палец за брат. Коментирайте какво мислите за нас, задавайте там въпроси, може в видео коментар там долу. Ще ви кажа една тайна, ама никой няма да казвате. Абонирайте се за нас и на никой няма да казвате. Абонирай! Какво правиш, бе? Казваме го по-хубаво. Да, на камерата микрофона е до тази страна. И да, другия път. Долу в описанието, пак ще кажа, долу. Като натиснете повече информация, има един линк към нашия Ask. Там може да ни задавате теми, за да говорим. Знаеш какъв е проблема на вас? Знаеш какъв е проблема? Ще мързи да натиснете бутона информация, вече какво пише отдолу, това е проблема, Знам да и живеете. Къде? На улица. На улица коя? Не знам, бе.
Да, значи долу ще видите нашите аскани. Там задавайте не предизвикателства. На въпроси и отговори, въпроси. Значи мои са повече от един, защото те иначе няма да съберем много. Теми за говорене също. Да, и да, ще се видим до следващия път. Който няма да е днеска.